Powerhope. Днес тук при мен няма никой. И това е още един епизод на FIFA. Тук се информира матча срещу Слонси. Колко си има цели, не знам. Знаете как действам? Снимам като има гол така. Туре се върна след като има гол. И това е гол за Слонси. И това е гол за Слонси, ето виж тук. И снимам като това. Мисля, че Слонси ще вкарат сега да видим. Де Гузман. Много добре, Де Гузман стреля право на Илсиевски, он е нашия много добър страж. Сега тук спустиме контратака, да видим Стали какво ще направи. Пасваме към Джарвис. Ето Джарвис се опита да изведе. Керал не остана. И сме Бринов пак препасва. Че ние се умяваме да изравним чрез Анджел Керал, просто стрелата атака за нас. И много добре завършени. Стрелата гол. Вижте. Тук той направи воле, после си взе топката обратно и стреля към вратата. Много добре. Просто страхотен гол и така 38 минута, резултатът е че изравнен. О, какво прави просто играчът на Слонси? Сега да видим тази атака за Слонси, изпирам. И добре, сега да видим тази контратака за нас. Контратака за нас, Кевин Нолан. Аз сме към Матю Джарвис. Джарвис тръгва, Джарвис. Удар на Джарвис в ръцете на Мидмонт. Добре си. Ето и накрая на първото по време. Добре да кажа, че Марк много завърна от контузия. А тук на това чанто, не знам колко. А ви не, много е тренирано. Фектански с един пригод. Аз направих моите 3 смяни и пуснах вашите му Диво Маяга и кой ще пуснах, бе? И още един май беше, бе. Не знам, но сега ще покажа матча до края на матча. Той е 1-1, но ще се задържа резултата. Ще задържа резултата. Гледам за лага. Сега контратакувате, а? Добре, грешен пас. Сега ние имаме шанс да контратакуваме. Ето го Модило Маяга. И тук препрече малко пътя на Модило Маяга, но сега не мисли, че има фаул. Не мисли, че фоли. О, каква атака просто. Какво и направи? Сега да видим. Колин си там. 90-та минута ние имаме шанс да отбележим гол. Маяга пуска пас към Керал, който за малко да се измъкне между двама. 1 минута продължение. Да видим така ли свърши този матч. Да, ето ви края на матча. Това е края на този добър матч, кой става играч на матча. Ламах. Добре, резултат 1-1. Еми това беше за втори епизод. Следващия епизод мисля, че има поне 2 матча и довиждане.